Батальона се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. Батальона се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. А кога ли ще дойде деня да се върна аз у дома? А кога ли ще дойде деня да се уволня? А кога ли ще дойде деня да се върна аз у дома? А кога ли ще дойде деня да се уволня? Няма вече старшината вечно да крещи. Рота равнис, рота мирно, рота остави. Няма вече непоряди, арести и строй. Има само мацки млади, гаджета безброй. И ето идва шифрограмата и аз падам на колене и се моля на всички богове уволнение. И ето идва шифрограмата и аз падам на колене и се моля на всички богове уволнение. На портала вън ме чака бялата кола, а на задната седалка гадже без пола. На портала офицери, колкото си щеш. Старото се уволнява, не отдава чест. И ето идва шифрограмата и аз падам на колене и се моля на всички богове уволнение. И ето идва шифрограмата и аз падам на колене и се моля на всички богове уволнение. Няма вече да ни буди селектора червен. Изпълнявай Тунджа 200, аз съм уволнен. Няма вече да ни мръзнат голите крака. Те ще бъдат се на топло между две бедра. А кога ли ще дойде деня да се върна аз у дома? А кога ли ще дойде деня